Събудете се в реалността. Има неща в живота, които мъжете осъзнават прекалено късно и в резултат на това те живеят в съжаление. Има поговорка, която гласи: мъртвите получават повече цветя от живите, защото съжалението е по-силно от благодарността. Вярно е. Съжалението е най-силната емоция и никога не трябва да го подценявате. Нека обсъдим 7 важни урока в живота, които мъжете научават твърде късно, за да избегнете живот пълен със съжаление. Номер 1. Не оставайте другите да убиват мечтите ви. Представете си да оставите мечтите си да си отидат само заради лошата преценка на другите. Колкото и жалко да звучи, се случва с повечето хора. По-често отколкото не, тези хора ще бъдат незначими след 10 години от живота ви. Това означава, че сте оставили мечтите си настрани за хора, които дори не са останали в живота ви. Съветвам ви да се отървете от хората, които не подкрепят целите и мечтите ви. Дори не трябва да оставате на най-близките ви приятели или семейството ви да се надсмива над целите ви. Бъдете безмилостни по тази тема, защото вие и само вие решавате какво е най-добре за вас. Задайте си този въпрос. Ако не познавах никой, какво или рискове щях да поема? Какво щях да направя различно, ако знаех, че никой няма да ме съди за действията ми? Съжалението, което хората изпитват след като не са предприели действия заради другите, е травматизиращо. Номер 2. Изправете се пред тези, които ви съдят. Още в училище ние се запознаваме с хората, които ни се подиграват и напред във времето те продължават да се появяват в животът ни. Присмиването на твоят гръб може да се случи навсякъде, на работа, в училище или дори в семейството ти. Едно от нещата, които хората най-много съжаляват, че не са направили, е да се изправят срещу тези хора. Ние всички знаем, че побойниците се закачат само с тези, които са по-слаби от тях. Не толерирайте побойниците. Ако някой се опитва да ви дърпа назад, знайте това, че той ви смята за по-слаб. Трябва да се изправите срещу него и да го накарате да си плати. Бъдете безмилостни към тези, които ви се подиграват. Единственият начин да ги спрете е като им покажете, че сте по-силни от тях. В животинското кралство има едно малко животно, което никой не закача. Това е медоносният язовец. Това животно е малко по ръст и все пак не оставя на другите животни да го закачат. И не се оставя да бъде плячка. Това животно ще се бие до край, ако трябва. Тези малки животни са толкова безстрашни, че дори и гладен лъв ще потърси за друга плячка, вместо да се бори с такова безстрашно животно. За медоносният язовец няма значение колко е голям опонентът им. Ако не бъдат пуснати да преминат, ще атакуват без да се замислят, като захапят носът или атакуват очите на по-голямото животно. Никой не иска да се закача с някой, който ще се бие до последният си дъх. Приспособете начинът на мислене на медоносният язовец и накарайте човекът, който се закача с вас, да съжалява. И никога няма да бъдете в форма на подигравки отново. Номер 3. Не изразходвайте младините си. Да изразходвате времето си докато сте млади е най-голямата грешка, която можете да направите. Ние всички се издигаме и имаме години на слава. Години, които менталното си прилича с физическото. По време на тези години можете да се чувствате сякаш светът е в коленете ви. Вярвате или не, повечето мъже няма да изпитат тези години на слава, сила и енергия. Това е защото са ги изразходвали в игране на видеоигри и гледане на сексуален контент онлайн. Съветвам ви да се целите да бъдете звяр физически и психически по време на младините ви.
за да можете един ден да погледнете назад гордо с това, което сте постигнали, а не да съжалявате, че сте похабили това безценно време. Имате уникален потенциал, не го похабявайте. Номер 4. Не оставайте на възможностите да си отидат. Нормално е да извличате най-много от вашите възможности и предимства. Повечето хора оставят възможностите им да си отидат всеки ден. Трябва да се възползвате от възможностите, които се изправят пред вас, защото живеем във възможно най-доброто време да станем успешни. Светът е пълен с абсурдно много възможности, че чак не може да се повярва. Чрез интернетът можем да започнем онлайн бизнес и да работим откъдето си искаме. Ако сте готови да работите и да не се отказвате, можете да спечелите свободата си. Възползвайте се от възможностите си в живота, за да изпреварите другите. Номер 5. Научете за женската природа. Без значение млад или стар, всеки мъж трябва да знае, че грешната връзка може да отнеме голяма част от техният живот и мечти. Като мъж, вие трябва да сте много внимателен, като избирате партньорът си. Повечето не са внимателни, когато си избират половинката и определят единствено по външния ти вид. Това често води до лоша връзка. Много мъже са страдали от лош брак и някои казват, че дори животът им е бил съсипан заради това. Моят съвет към вас е първо да работите над себе си и да научите за женската природа, преди да се отдадете на жена. Вашите цели винаги трябва да са на първо място и приятелката ви трябва да ви подкрепя. Научете за женската природа или винаги ще бъдете наранен и ще си изгубите времето. Номер 6. Наслаждавайте се на живота. Както казах по-рано, не си губете младите години в бездействие и не оставайте на възможностите да се отидат, но все пак трябва да имате моменти, в които се радвате на живота. Това може да бъде просто като да излезете навън за чист въздух или да спрете за момент и да благодарите за всичко хубаво, което имате в живота си. Социалните мрежи често дават грешна картина за живота. Всички винаги изглеждат щастливи и успешни в Инстаграм. Всички изглеждат сякаш са по-добри от теб и живеят по-добър начин на живот. Това е фалшивата реалност. Ако се сравнявате с другите, които постват само най-добрите моменти от живота си, ще се чувствате мизерно. Понякога трябва да изключите социалните си мрежи и да живеете в момента. Бъдете благодарни за това, което имате и просто се наслаждавайте на живота. Има хора, които са родени без зрение или без способността да говорят, или такива, които са загинали още при раждането си. Затова бъдете благодарни. Номер 7. Прощавайте на другите. Най-болезненото нещо не е порязване или счупен нос. Най-болезненото нещо е да видите как хората, с които сте имали най-добри спомени, да се превърнат само в спомени. Чуйте това отново. Най-болезненото нещо е да видите как хората, с които сте имали най-добри спомени, се превръщат само в спомени. Можете ли да си представите болката от това да имате белези от другите, които разбирате, че не са чак толкова зле, отколкото си ги представяхте? И много често ние разбираме това, когато другият си тръгне от животът ни. Изиска се силен характер да кажем съжалявам и още по-силен характер да простим. Ние всички имаме различно минало и всички сме правили различни грешки. Това е нещо, което ни прави хора. Научете се как да заставате пред грешките си и как да прощавате на другите. Прощавайте, освободете се от раните си, наслаждавайте се на живота, вместо да го похабявате. Братя, не забравяйте какво ви казах в това видео. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да харесате и да се абонирате за този канал. До следващият път.